Здравейте, искам да ви поздравя. И лекцията, която ще засегна темата, това е мозаичната космогония на Вила Рамира. Това е един малко популярен обект в нашата страна, който просто е невероятно историческо место, за жалост неправилно интерпретирано от нашите историци, за да може да скри тази сакралност. Следваща. Вила Рамира се намира в околностите на Ивайловград и това е, може би, най-голямия древен обект, древно жилище от епохата на римското владичество по нашите земи. Казах неправилно интерпретирана като римска вила, а де-факто това е вила на членове от удринската фамилия. И най-интересното в тази вила е наличието на множество свастики и сувастики. И именно заради тези свастики и сувастики, които са над 20 вида разновидности, не като големина, а като елемент, вие виждате тук един, втори, трети, четвърти. Това просто ме озадачи и ме вдъхнови да потърся отговор на тези въпроси. Защо имаме такова голямо разнообразие на тези знаци? Другото, което е много интересно, това е, виждате, първичният символ на хармонията, на небесната хармония, който символ по-късно става и водещ символ на богомилите. Този символ е известен и като сърцето на Вселената. Следващата, ако обичате. Просто човек, когато посети Вила Рамира, остава запленен от красотите на нейните мозайки. Аз от 20 години работя в този район като проектант, но никога не успях да се докосна в началото, в смисъл, когато беше открита Вила Рамира, да се докосна до тези мозайки. И чак много по-късно, когато тя беше експонирана за посещение и отворена за посещение, преди 5 години за първи път се докоснах до това невероятно съкровище. И просто колкото бях възхитен от това, което са ни оставили дедите, а вие ще видите какви невероятни неща са ни завещали, бях и безкрайно възмутен от интерпретацията, направена от историците. И така запленен от красотата на мозайките, човек остава с впечатлението, че бездиханието го води по пътя на сътворението, на творческия импулс на отца. И всичките тези кръстове, свастики, сувастики, елементи, кръгове и така нататък, знаци, това са говорещи символи, това е небесния език, за който ние малко знаеме и отчасти
се докосваме до някои космични истини. И беше интересно, че е вдъхновен от тази красота. Аз имах чувство, че присъствах на самия процес на сътворението на света. И баш когато очаквах момента на големия срив, така както се казва, нещо изведнъж ме свали на земята. И кое беше това? Това беше именно, че дочух разговор, обяснение на екскурзоводката, какво представлява Вила Армира. И я представяха, както казахме, не като тракийска, като римска, че благодарение на римляните, които дошли по нашите земи, траките са почнали да живеят в каменни жилища, почнали са да ползват огъня, че всичките тези мозайки представляват апогея на гръцката култура, където се разказва за гръцката митология, и всичко това ме смътна. И аз се доближих до екскурзоводката и запитах: откъде идва името Армира? И тя ми каза: ми да, тук е имало на времето минерален извор. И оттам, значи, солена минерална вода. Вторият ми въпрос беше: от кой език, как го изведохте това име и какво значи? Солена вода. И от кой език го изведохте? От гръцкия. И я попитаха: бе, госпожа, защо не го изведете от тракийски език? Ние живееме, тая вила е тракийска. Що не го изведете от тракийски? Ма тия века траките, нали не са имали език? И аз се поправи, викам: не, вас са въучили в института, че нямат писменост, което не е вярно. Език са имали. И дайте с вас заедно да разчетем името. Тя каза: аз не го знам тракийски. Ми как да не го знаете тракийски? Български са един и същи езици. И помогнах да разчете какво значи Армира. Следващо. Армира на тракийски, ще го разчлена, ар, мир, ра. Значи човек, живеещ в мир и спокойствие пред лицето на Бога. И беше ми любопитно откъде идваше това разнообразие на свастиките и сувастиките. Когато се разрових, установих, че в българската литература нищо не се споменава за това. Ровейки се в интернет, достигнах до информация, че е запазено познание за 144 знака на свастики и сувастики. И тези знаци се водят като различни имена на Бога Творец, на Тангра. И най-интересното, къде е запазено това познание? В така наречените славяни, в чувашите, при чувашите и при тибетците. Тръгна да търся повече информация и за чуваши и за тибетци почти нищо не намерих, но намерих за така наречените арийци или славяни. И когато се поразрових, беше много интересно, че в руските сайтове е обяснено, че това познание идва от старовремците. Или това са тези хора, които староверците по-скоро, тези, които са изповядвали старата вяра. А никой не ти обяснява коя е тази вяра, старата. И дали не излиза,
че това е вярата, първото познание, истинното, което българските духовници, които са получили Христовото познание от първоапостолите, в последствие те го предават на своите събратия от земите, където в момента се намират Русия, Украина и така нататък. И тук възниква един много интересен въпрос. Траките славяни ли са? Или именно славяните, това са тези траки, които по римско време са изгонени от Древна Тракия, са преселили от въд Дунава, но те са запазили старото познание. И другото, което е интересно, ние, нашите историци, много лесно се отрекаха от познанието за Бог Тангра. Какво представлява? Значи, заблуда е това, към което те наводят. Че уж Бог Тангра е бил някакъв турски или монголски бог на бурята и така нататък. Ма на чист български език това показва съвсем друго. На български език Таан е идентично с Тано, Таня, което значи възлюбена. Гра, това е земя, свят. Или в случая говорим за едно богопознание, което може да се формулира като възлюбения свят, или това е небето. И не случайно в древните хроники се описва, че българите и траките нямат Бог, а те вярват в Слънцето, звездите и в Луната. И не случайно на Ботев невероятния стих за и вечер, настане вечер, луна изгре, звезди усипат свода небесен, гора зашуми, вятър пове, Балканът пее хайдушка песен. И сега ще видите колко много от тези елементи ние ще ги намерим тук. Продължавайки да се рова в сайтовите, какво установих? Че имало е запазено познание на 72 имена на Бог, Отец, и 72 имена на Богородица, запазени в старите словенски или старобългарски писания, които, за жалост, в Четвъртия Вселенски събор са били изрично забранени от гръцката църква и по този начин ние сме изгубили това познание. И ето, виждате едни от имената, които са дадени от нашите прадеди на част от тези кръстове. И това са Перун, Сулард, Светоч, Боговник, Духобор, Яроврат и така нататък и така нататък. Или ако прочетете всичките тези 144 наименования, с които са наричани Бог Отец, Бог Творец и Бог Майка, за 99% от българите тези имена им звучат много познато и много близко. И тук виждаме, ето, най-стария символ на свастика и сувастика, това са именно съзвездието Херкулес и съзвездието на голяма мечка на небето, които символи са пренесени в шевиците ни, в килимите, в
даже в ритуалите, хлебните и така нататък. Следващи. Ето, виждате различните елементи. И дето се казва, българите нямат нищо общо с тангризма. Напротив, даже вчера голяма част от вас, които бяхме в църквата 40 свети мъченици, ние открихме част от символите, а това е именно небесната костенурка, която беше отбелязана в двата края на олтара. Другото, което е, символа свастика, и тук не го виждам, свастика го има изобразено на плащеницата на Калоян. И когато преди време, разговаряйки с един екскурзовод, му казах, че спора беше дали това, което са намерили кости на Калоян, са истинските или не са. И той се мъчи всячески да ме убеди, че това не били кости на нашия цар, а били някакви случайни, наболярени и така нататък. И когато му казах, ама виж какво, там на тази шивица е написано, поставен от бог Тангра, и той целият хрипне, ама къде го видяхте това? Няма такова нещо. Има само и ние свастики. Мисовастики и към, видяхте ли? Няма вика такива работи. Има едни чертички и едни свастики. Това е. Ето как няма познанието. И виждате вчера екскурзоводката какво ни говори. Че на колоната на Омуртак и на други колони било написано послание на гръцки език. И се скрива информацията, че това нито е гръцки език, нито са гръцки букви. Това си древните тракийски букви или това е езика койни, много добре известен на нашите историци, който гърците са го взели. И затова нашите историци, разчитайки тези надписи, на гръцки нищо не може да разчитат. Обаче, ползвайки буквите, всичко се разчита с тракийски думи. И ето, тук е обяснено понятието тангра. Това е космичният разум, символизиран от равнорамения свастично-соластичен кръст. Виждате го тук. Равнорамения кръст изразява идеята за едновременното действие на тези две поляризации на жизнения принцип на Вселената. Декодирането му се осъществява чрез неговите субстанции танг, небе, космос, материя, който се изразява с сувастика, и ра, разум, дух, символизирано като свастика. И цялото това познание нашите прапрадеди много добре са знаели как да го използват. И затова навсякъде ние може да го видим даже по иконите на Света Богородица, на Буда, на Исус, като там присъства сувастиката. Знака, който има творческо действие на материално ниво. А свастиката, която е не е за материалния свят, това е духовен знак, който не би трябвало да се използва в материалния свят, знаете до какво доведе тези, които го използваха като знак-символ. И най-интересното е, че това за името на Тангра и какво значи,
Има го записано в старите хроники. И една от тези хроники, това е книгата Рихи от Тракийските послания. И искам да го прочита, за да се убедите сами в това. А родът на бесите, принце мой, беше измежду първите сред твоя народ да приеме вярата Христова. Те първи проумяха, че Богът, на който се кланяха пред сите им от сътворението на света, когато наричаха Слънцето на душите Исус, сиреч Дион Исус, и възкръсналото слънце, сиреч Туанхра, Тангра, е същия този Бог Исус, който дойде като Спасител на света и е Синът Божий и помазани Христос. Затова и преха апостолите Христови с пълно доверие още от самото начало, което е описано в Светото Евангелие, което и самите те имаха, като пазиха още от апостолско време. И спокойно мога да ви кажа, че всичко това, което аз намерих в Вила Армира, което ще го споделя с вас по-нататъка, всичкото това аз го намерих в книгата Рихи. И спокойно, ако взема да ползвам цитати от нея, всичко ще ви звучи едно и също. Следващо курс. И ето тук искам да покажа сакралността на тези знаци и на това познание, че в Шивицата нашите баби, нашите дядовци всичко това са го вплели като богослов, като благослов, който те носят върху себе си. И разчитането, което направих на Тангра, за мене звучи така. Тао Анхра, или това е пътят към живот вечен, наречен Ра. Или това е Бога. Значи в древността едно от теонимните имена на Бога, това е небесна, божествена светлина, източник на божествената светлина, слънцето Ра. Но тук говориме за духовното слънце, което не се вижда, но нашите прадеди възприемат като аналог на духовното слънце, слънцето, което осветява нашата земя. И ето тук едно много интересно продължение на това богопознание. Ние виждаме, това е спалнята на владетелите в Вила Армира. Виждаме, че е построено на няколко нива. Като първо ниво, това е Божествения свят. Във второто ниво, това е аналогията или връзката между Божествения свят и битието, ето го битието, което има 12 знака, много близко и аналогично с 12-те годишни времена, 12-те месеци и така нататък. По-отгоре имаме още две редици различни образи, две редици по 9 или общо 18 образи, които малко ми е трудно да говоря за тях, но много е интересно тези 12-те и другите допълнителни отдолу. И сега ще видим в какво се състои уникалността на тази мозайка.
Просто тук е разказано цялото битие на човечество от Адамово време до времето на закриването на Вила Армира в 378 година. И ето виждаме колко интересно е представен Божествения свят. Значи той е разделен на две. От лява страна много интересно са представени Бог Отец и Бог Майка като два куба, ето виждате ги, два куба, които прерастват в паралелепипед. Самата дума паралелепипед говори, значи, за паралелен. Пи е константа за живот, а пет това е звезда или небесна душа. Оттам идва и петолъчка. Или паралелепипед, преведено от древнотракийски език на съвременен български, ще рече паралелните светове на звезден живот. И казахме Бог Майка и Бог Отец, събрани на едно, правят двоичност. А когато се постави този знак, тръквистата, се получава вече и Бог Син, ето го тука, Бог Син отпреде, вече имаме троичността. Или триединния Бог. И са показани две брадви. Тези две брадви, това е едната брадва на властта, на върховната власт, а другата, това е на посвещението. По-късно в владетелите на земята ще носят обединението на тези две брадви и то се нарича лабрис. И първите владетели са обединявали тези два духовни елемента. Елемента на властта, само че не както сега се разбира като власт да заповядваш над околните, а да им бъдеш пастир, да им бъдеш водач. И другото, да бъдеш духовния тълковател и връзката между земното и небесното. А от дясна страна виждаме 6 осмостена, които са съвсем различни структури. Има нещо общо, което ги обединява, но виждате, че и елементи вътре в сърцевината на тези осмостени е съвсем различна. Или това са така наречените Великата осмица. Това е Божествения свят или различните вселени, които са създадени от Бог Творец, Бог Майка и Бог Слово. Защо са представени 6? Защото те са безбройни. Не знам дали нашите астрономи, астрофизици и така нататък могат да кажат точната цифра на създадените вселени. Но тук, чрез числото 6, ни се подсказва, че Божията любов, тя няма граници, тя е вечна. Минаваме на по-горно ниво. Виждаме семейство, представени по един подобаващ начин. Бащата представен като подобие на великия ум. Ние така познаваме в езотериката Бог Отец като
непознаваемия, всеобхватния, вечния ум и така нататък. Това е наследника, който ще наследи баща си. Той седи от дясната страна на баща си. Той ще приеме от него този знак на властта. А от лявата страна виждаме неговата дъщеря, която ще бъде аналог на бъдещата утроба, която ще ражда нов живот. И тя ще поеме левия знак на познанието, на мъдростта. Не случайно се казва, че във вила Армира майката, за която няма никакъв оставен образ, се споменава, че е била тракийска посветена жрица, която е погребана в тракийска могила в близост до вила Армира. И много интересно са представени двата образа отстрани. Значи, това е предполагам, че е образа на Пангей, който се явява първия дидаскал. И ето, това е обръщам се към нашите езиковеди, които казват, че дидаскал било гръцки израз. Имат много поздрави. Значи, дидаскал, аскал, това е стара традиционна българска дума, която значи учител. А ди е божествен учител. И защо Пангей се явява първия дидаскал, първия божествен учител? Ами, защото това е първото обожествено същество, което запознава Адамовия род с божествените закони, свалени в материалния свят. И оттам нашата планета Земя носи и едно от неговите имена, едно от първите имена – Пангея. И този дидаскал чрез щафета от послания, скрити в тези фигури, предава това познание на следващия дидаскал – Орфей. Може ли следващо? Ето виждате Орфей, който с лирата, който освен че има познание за ритмиката, ние виждаме отдолу, ето виждате, това са свитъците, които показват, че той е притежавал древната писменост. И не случайно в старите хроники се говори за Орфеевото слово, което е записано и което го е имало, обаче всичко е унищожено и тук там ние намираме древни аналози. Ето една част от мозайките, това е точно в най-горния ъгъл над Орфей. И това е именно Даная, майката на Персей, която забременява от Зевс чрез златния дъжд. И ето виждате, че даже при нея, която се явява майка именно на този божествен импулс, наречен Пер, ние виждаме пак свитъците. Което е още едно доказателство, че това слово, тази азбука,
Тя е божествената, тази, която ние познаваме като Ватан. Тя е предадена първо на адамитския род, носителите на Адамовото семе, и оттам е продължено с Орфеевото поколение. Дай следващо. Значи тук символиките са много. Ето тук е показана богинята майка, която благославя живота на земята. И виждате просто в рамките, а това са Бог Загрей и Бог Дионисус. Старото слънце, заспиващо, умиращо, и ето новото слънце, което се ражда. И ето виждате какъв е знака на заспиващото слънце и какъв е знака на новоизгряващото слънце. Това, което ще царува цяла година. Това е цяла епоха, нали? Ето го Лабриса. И най-интересното е, дай набързо, още нататъка. Ще се спра за кратко тук на тази мозайка. Това е просто невероятния патроним, подсказани от древните наши прадеди. Този образ колегите археолози го приличават на медуза Горгона. Черешката на торта, която представлява именно басейна с нейните колони, пак там нашите историци в цялата колонада виждат образа на медуза Горгона. И когато ние свалихме тази парадигма, защото не може в един владетелски род да се слага смъртта, да се слага това, което вкаменява, което унищожава, просто няма смисъл. А трябва да сложи нещо жизнено, нещо, което вдъхновява. И знаете ли до какво достигнаме? Чрез един скрит образ, който го открих, който е отдолу, но няма време да ви разкажа в момента за цялата тая история, достигнах до невероятното послание, че тук е изобразен царя на траките. Това е вдъхновението, което идва от него. Това е вятъра Борей. Този, вие представяте ли си колко е вдъхновяващо, за да докажеш по един толкова възхитителен и завладяващ начин своето божествено родство. Значи ти не идваш от пръста или от дадена божествена част. Ти идваш от Божието дихание. Духа Божий. Този, който духа. Ето го, кой е този, който вдъхва живот. И оттам ние може да съдиме защо голяма част от нашите владетели са носили неговото име. Борис, Борей, Барс, Боревиста и така нататък. И най-интересното е, че в двете редици отстрани, виждате ги, има по 4 образа. И когато, изхождайки от легендата за Борей и за Аполон, който бил роден на остров в Егейско море, и как чак от Хиперборея народите са пращали подаръци на Лета, майката на Аполон.
което показва, че тези хора, които от севера до юга, без никакви проблеми, са предоставили даровите в Аполоновия храм. И изрично е показано, че това са две клонки от един и същи род. И виждаме първото разклонение, това е слънчевото равновесие, представено с Елена Лопатара, който се явява не случайно, се приема, че Авитохол, сърната на, на Елена, е първия владетел, който е бил на българите. Втория клон, ето го, това е есеното, зимното слънцестоение, представено с Глигана, и това е втората редица, втория клон от едно и също семейство. И когато потърсихме аналогията между двата клона, излезнаха невероятни работи. Че ето тези наследници на Одриската империя, които са от дясната страна, това са именно древните траки, древните одриси. Ние така ги познаваме. И тук това са портретите на едни от четири императора римски, които се явяват разклонение на одриския род, царския род. И именно тези четири владетели, това са тези първите, които участват в разделението на Римската империя на две, на източна и западна. И това са радетелите, които де-факто възстановяват новата Тракийска империя или старата Одриска империя, по-известна като източна Римска империя. А другата редица от владетели, това са именно така наречените прабългари или скити. На тези четиримата открихме точно имената и всичко това може да се разкрие тук от рамките, рамките на портретите. И когато ние насложихме до тези оригинали снимки от монети, от статуи на тези римски императори, всичко си съвпадна едно към едно. Но за жалост, ние нищо не знаеме за този клон на народа, който живее на Балканите, почти нищо. Защото до сега ние този клон го търсихме къде ли не по земята, само ние и тук. И с това трябва да приключа не поради друго, а защото няма време.